малко по-на съм. Ето. Дайте. Само не си малко. Вили, почваме. Не. Готови ли сте? Вили. Извикахме ви днес, за да споделим с вас информация за активно мероприятие срещу коалицията Продължаваме промяната и Демократична България и възможността за съставане на редовно правителство. Политици от коалицията са били записвани по време на работни срещи в Народното събрание и нашите офиси, по време на Изпълнителен съвет, Национален съвет, срещи в парламента, записи както на хора от Продължаваме промяната, така на хора от Демократична България. Широкият обхват говори, че са използвани записващи устройства в нашите централи и в сградите на Народното събрание, извадки от видеоразговори и телефони. Тези действия са работа на службите и дълбоката държава с цел дестабилизация и провал на преговорите за съставане на правителство. Службите знаят, че ако се състави правителство, ние ще сменим техните ръководства, но ще направим дълбоки реформи, които целят изкореняването на превзетите хора, служители, отдели. Прокуратурата също знае, че минат ли настоящите законови промени, прокуратурата може да бъде прочистена от дълбокото задкулисие. Реално, службите и прокуратурата знаят, че е дошло време разделно. Или ние ще успеем да сменим тях, или те ще разбият нас и България, и България ще остане една превзета държава. Като инструмент са използвани, като инструмент за това е използван емоционално нестабилен политик Радостин Василев, който се разследва от Гешев. Първо, той поиска и нашата група подкрепи неговия имунитет да бъде задържан и запазен. И в последствие изведнъж каза: аз си дам моя имунитет. Който е ядосан, че не беше предложен за министър на спорта в новия кабинет. И личната му амбиция да бъде министър на спорта и отказа към него в този кабинет го доведе до емоционална нестабилност. Който лично се е похвалил, че за тези свои действия има подкрепата на държавни центрове на власт, които не искат създаване на правителство. Похвалил се е, че има лица от тъмния сектор, които го подкрепят. Неговата нереалистична надежда е да започне свой политически проект в утрешния ден, като по негови думи помогне да взриви държавата. Записите представляват внимателен избор, изглобяване на отделни фрази, думи, изрази, извадени от контекст. Целенасочено вглобени, за да създадат внушения и манипулация. Компилация от отделни думи. Доколкото ни е известно, част от внушенията, които се целят, включват изкуствено сглобени изрази в следната посока. С други думи, това ще бъде част от записите, които той ще се опитва да пуска в утрешния ден, с идеята да вкара тази манипулация. Забелязваме части и фрази, които са верни, но са сглобени по такъв начин, че ще дадат съвсем различно значение. И ще ги изрекат част от тях, които ние разбрахме, че са част от неговите записи. Цитирам. Бойко Борисов е само медиен противник. Ще изперем Борисов. Той е наш приятел. Христо Иванов е измислил начин за вдигане, да не се вдига имунитета на Борисов и реално има схема за неговото пазене. Мария Габриел е само жена на мъжа си, няма собствена тежест и е политически пленник. Службите ще бъдат променени изцяло и новите назначения са съгласувани с посолствата. Няма да се борим срещу корупцията, не ни трябва Фалконе, няма да се борим срещу мафията. Внушения за политически натиск от Европа, свързани с госпожа Урсула фон дер Лайен, Шарл Мишел,
и международни политици с цел създаване на дипломатически скандал. Други изрази, които ще са част от записите и внушенията и изкуствено направените текстове. Дори лични изрезки от разговор извън контекста, като както следва, след тези две бутилки ще повръщаме. Примерно, в този разговор мога да кажа, че имаше едно изречение, има ли две бутилки вино, а следващото изречение на базата на нещата, които се случват в България, ще повръщаме, съчетанието е това, този тип неща. Има извадени думи от контекст и за бъдещи кандидат-кметове. И още много други манипулации. Реално това, което знаем е, че над 10 часа записи са синтезирани в 4 минути да с отделни фрази и думи, така че да могат да дадат абсолютно грешните внушения. Повтарям, това са изкуствено сглобени думи, извън контекста, нарочно подбрани с цел са шантаж и дестабилизация. Реално, работата на застрашените служби, които се опитват да взриват държавата, чрез абсолютна манипулация. Налице е активно мероприятие на дълбоката държава. Публични убийства в чужди държави, записи на политици, опити за шантаж и манипулации, опити за предизвикване на международни скандали. Някой иска да спре съдебната реформа и реформата в службите. Някой иска да попречи на България да има стабилно правителство. Някой иска дълбоката държава да остане непоклатима. Няма да стане. Няма да се подадем на шантажа и манипулациите. Радостин Василев е само един инструмент на превзетата държава и на превзетите служби. Инструмент? На службите. Но е дошло време, но е дошло време за промяна. Няма да се предадем, нас не ни е страх. Докато България не стане една нормална европейска държава, ние ще продължим да се борим. Всички тези хора около мен са гарант за това. Кой е според вас, кой стои зад тези действия? За който вие говорите? Това, което ние знаем, е, че най-вероятно има служби, не знаеме дали са от МВР, ДАНС и в какъв комплект, защото в нашия план за бъдещото правителство знаете, че ние искаме да смениме шефовете на всички служби и да влеземе дълбоко в тези служби и да видим един път завинаги след 30 години да ги изчистим. Те са знаели, че това е част от нашия план и са използвали един човек, който всъщност му има повдигнато обвинение, който е емоционално нестабилен, за да се опитат да направят в утрешния ден взрив с идеята правителството да не се случи. Радев е този някой, за който вие говорите. Румен Радев е единствено логичен извод за този някой, за който вие говорите. Сега много е странно за мен, че след като академик Денков и Мария Габриел обявиха, че има разбирателство, защо мандатът се бави? И защо, когато мандатът се бави, това ще излезе утре в 11 часа, Радостин Василев е запазил в БТА неговото време. Просто знаете ли какво се случва? 30 години имаме превзета държава. 30 години всички знаем, че България изглежда фасадно добре, но отвътре е абсолютно изгнила в нейната държавност. Сега това изгниване излиза на повърхността. Видяхме какво се случи с главния прокурор, видяхме какво се случи. Те се заплашват за убийства. Днес чуваме, че мафиоти са застреляни. Всъщност това, което се случва в момента, е, че тази изгнила система идва на повърхността. И единствената надежда за тази промяна сме ние и хората отзад и идеята, че можем да направим така, че това да се промени. И те в момента се опитват с последни сили и с така реален шантаж да го взриват, защото искат България да остане тяхна, а не на всички българи. Господин Петко, как се разбрахте за тези записи?